Вятърът свири по стария път, фарове режат нощта. Моторът пее, сърцето гори, а свободата ни води сега. 30 години под небето едно, с братя до нас на пътя. МТК пътни братя, това е име, което остава завинаги в кръвта. От Плевен тръгна този зов, от гуми, бензин и рок-н-рол, през бури, дъждове и прах. Ние пазим своя братски знак, не броим годините назад, а спомените по пътя. Всяка машина има душа, всяка среща е част от живота. Хей, братя, вдигнете ръце, нека гърмят моторите. 30 години МТК, пътят още ни зове. Заедно сме, рамо до рамо, с рока в сърцата до край. Плевен помни нашата история, а небето е нашият Днес празнуваме още един човек. 60 години косама стои, с усмивка, характер и ропа в кръвта. Той знае как се живее мечта. Братството не се мери с години, а с хората до темно в нощта. С ръка на рамото и чаша високо празнуваме тази съдба. Хей, братя, вдигнете ръце, нека гърмят моторите. 30 години МТК, пътят още ни зове. 60 свещи днес горят, но духа остава млад. Когато рокът в нас говори, няма край, няма назад. А някъде горе в звездната нощ, един брат ни гледа с усмивка. Гени веригата, помним те, брат, твоя дух е с нас на пътя. Не е забравен нито един момент, нито една песен, нито един ден. Докато моторите палят в зори, ти ще бъдеш завинаги с нас. Хей, братя, нека чуе света, как гърми нашият рок. МТК пътни братя, 30 години, едно семейство, един живот. Косама празнува своя ден, а пътят продължава напред. За гени, за братята, за свободата, рока ни държи за винаги живи. Пътят зове, моторът пее. Братството остава.
сладури, постоянно спорят. Айде да видим сега кой ще победи. Нинча, готов ли си? Влади, ти готов ли си? Влади, готови? Старт! Мамка му! Не ми бъркай газа. Давай! Нинча, ко направи? Уварите, изядите, сраве. Нинча, отивай при напиканици. Влади, идвай при ебаници тук. Ела тук. Следващата бригада, още двама има ли беракли? То са голям. Кой ще се изправи срещу него? Абе, голям си. Сравнение с Боби, къде е Боби? Не, ти ще се населеш. Искаш да участваш? Are you fucking sure? Ще направиш, че ще гледаш като нормален пак. Добре, Тишо! Ето Тишо от Fire Channel! The number one goddammit man! Който много го обичам и много обичам да го храня, защото ми е най-добрият приятел. Готови ли сте, дори? Чакай. Така. Внимавай, не го подценяй, то се е чудна пияница е той. Пи! И не са насила, за съжаление. Добре. Така, спортсменско трябва да бъде. Готови ли сте, бе? Готови? Старт! Гледай го, къпе, педерас! Така ли? Дисквалификация! Федерация! Аз като ви казвам, че е педал, вие не ми вярвате. Гледай. Това е истински мъж. Ти си върти дупчо такъв. Сърдит съм ти повече. Няма ти дам на се работа. Кой е казал как трябва да се пие? Тишо, отивай при напиканици. Тук са ебачите. Ко съм нареди, бе? Нали ти дава да пиеш, бе? Кажи, любов моя. Искаш ли да участваш в някоя жена? Сисо, искаш ли да участваш? Маряно, ела, кажи ти си. Никой не е казал как трябва да се пие. Ти, че те е служил, не ми вземай микрофона. Това да не е като яра да караш самолета, да горе се такова пиян. Чакай. Колко човека са тук ебачите? 1, 2, 3, 4. Стигат ли толкова? Някой пие ли го са още тук да се прави на мъж? Защото не много ми се пие. Добре. На кой? Той на мен не ми дава, ама пия. То ще играеш с Влади. Спокойно и ти ще играеш, бе, десе. Ами, тъй като въгледам, то се корав, идвай. Ти си първия и ти си най-голям. Боби, теб не те пренебрегвам. Ти си чудна пияница, теб те знам. Ето сега първо тежката артилерия ще участват. Така, спортсменството е най-важното. Така, готови ли си, батка? Батки, корайчи копалета. Добре, айде, готови, старт! Дай, имаш ли? Ето го победителя! Силе! Сега ще изчакаш после. Айде ви двамата. Айде. Иван Дибеле, Кирчо сламката. Айде, Бобче! Боби, внимай да не се напикаеш, Боби, ти ще тежи това. Влади, готови ли сте? Айде, готови? Старт! Бах, мамо, да. Бобчо, Влади печели. Влади се окъпа и... Сега клип ли правиш? Я правим на Ники умчета. Black Scorpion. Първи пристигнал. Хяца без зъб като мен, но здрав
прав и корав. И Боби с големите топки и с големите мадури. Айде, готови ли? Хвасташ както искаш и пиш текст. Готови? Старт! Айде да видим. Яце, внимай, че Боби е чудна пяница. Кой, кажи кой? Боби, добре, хубаво. Боби! Яце, с 30 години по-млад от теб, нормално. Ела така е. Ела всякът се правиш на мъж, после ще участваш с след това големия свиленчо. Айде бе, стига! Първо кубър, после всички. Ако няма място, на 5, на 6 и 7.